Здравейте на всички! Днес искам да ви покажа един проект, който умувах около седмица и днес в 5 часа реших да започна да работя по него. Сега в момента виждате общо взето някаква цапаница тук. Някои хора ще кажат, то пък какво се опитва да направи. Крайният резултат е в моята глава. Аз знам какво искам да направя, знам как да го направя, методите, търпението, времето. Тук имам 3 различни цвята боя и това, което виждате като цапаница в момента, в един момент, когато е приключено, говорим за общо 9 слоя боя, това нещо ще бъде перфектния камуфлаж. Като боята, тя няма да има финиш като стъкло, тя има грув финиш, наподобява буквално пясък. В момента тази боя, която нанасям, е с кварц вътре. Всеки знае кварца колко е здрав, какви са способностите му. Това е като шкурка в момента. Каква беше идеята на боята и защо реших да използвам именно тази боя? Всеки знае, че когато лодката се използва, тези пластмаси тук, било пластмаса, било алуминий, започват да се износват с времето, камъчетата и кълта нарязват всеки материал, до който се докоснат, и това с времето може да нанесе щети на самата лодка. Ако водата влезе вътре, може да изгори електроника, може да изгорят мотори и така нататък. Затова именно се спрях точно на тези бои. Тествам ги вече 6-ти месец. Виждам какви са резултатите, виждам какви са скрач тестовете, когато започна да ги шкуря. И просто знам, че наистина е здрава боята. Никак не е ефтина, но резултата е точно това, което искам да постигна. Няма да обяснявам какви са методиките на боята, защото не ми е това идеята на видеото. Искам просто да покажа как се започва. Корпуса е чисто черна пластмаса. В момента съм нанесъл 2 слоя розов праймър. Следват другите 2 цвята, които ще образуват камуфлаж. Защо тази боя е по-специална и защо е толкова скъпа, ще видите на края на видеото, ако останете и го изгледате. Реално ще боядисам само тези детайли. Това е карбон. Горната част, горния корпус, ще ви покажа как е направен. Отново е направен по поръчка. Дизайнът си е изцяло мой. В следващите видеа ще обсъдим и тези неща. Както казах, 9 слоя се нанасят боя по различен начин, различен метод и 2 слоя задължително мат лак. Защо е мат? Способността на мата при такива повърхности е да убие леко самата грубост на боята. Ако това нещо е напръскано с лак, който е чист лак, с гланц, всички тези детайли няма как да изпъкнат така, както ще изпъкнат с мат. Така да го кажа. Мога да ви направя една мостра какъв е финиша при мат и какъв е финиша при гланц, за да видите какво точно се случва. Плюс това здравината на този мат, който аз ползвам, е доста повече издържа на надраскване, отколкото гланца. Затова именно съм се спрял и на него. Защо сега тази боя е толкова специална, така да кажа? В момента виждате едно розово нацапано тук нещо си. Но когато през деня тази боя, ето колко е грув финиша, буквално се виждат всички черти. Когато тази боя бъде напечена от слънцето на дневна светлина, тя започва да фосфорицира. Боята е Night Glow. Ето това имам предвид. Това се получава при боя, която е наистина качествена. И така, тази лодка на дневна светлина
Когато слънцето я нагрее, ще събере достатъчно и ще показва достатъчно UV светлина, когато е нощно време. Мога да загаса лампата, за да видите какъв е ефекта от нея. Ето това се получава, когато лодката бъде нагрята от светлина. Надявам се, че се вижда на камерата. Да, вижда се леко, но ще го видите, когато всички слоеве бъдат нанесени, така че да се вижда перфектно. За сега това е от мен. Когато лодката е поприключена, ще ви показвам поетапно как се случват всички неща. Лека вечер от мен!